А сега искам да ви покажа поредица от примери за двата вероятно най-често срещани типа умножение на полиноми, които определено ще срещнете в алгебрата. И първият е просто повдигане на квадрат на бином или двучлен. Ако имаме хикс плюс 9 на квадрат, знам, че се изкушавате да кажете: о, това не е ли хикс на квадрат плюс 9 на квадрат? И аз ще ви кажа: не. Трябва да устоите на всяко изкушение на планетата да правите това. Това не е хикс на квадрат плюс 9 на квадрат. Запомнете, хикс плюс 9 на квадрат, това е равно на хикс плюс 9 умножено по хикс плюс 9. Това е умножение на този бином по самия себе си. Винаги трябва да помните това. Много е изкушаващо да си мислите, че просто хикс на квадрат плюс 9 на квадрат, но не, трябва да помислите по-широко. И разглеждайки по-широко материята, може да използвате някои реални умения, които придобихте в последното видео. И, например, можем да го направим по начина, чрез който умножавахме триноми или тричлени последния път. Нека умножим хикс плюс 9 по хикс плюс 9 в лилаво. И правя го по този начин, за да ви покажа кога умножавам тази девятка по хикс. Нека го направим така. Това е 9 по 9, което е 81. Слагаме го в мястото на константите. 9 по хикс е 9 хикс. И отиваме на другата страна, където имаме жълт хикс. Хикс умножено по 9 е 9 хикс. Слагаме първата девятка отпред. Хикс по хикс ни дава хикс на квадрат. Хикс на квадрат. И накрая събираме всичко. Така, получихме хикс на квадрат плюс 18 хикс плюс 81. Това е равно на хикс квадрат плюс 18 хикс плюс 81. Може би забелязвате нещо като образец или шаблон тук и аз ще ви го обясня след секунда. Когато повдигате един бином на квадрат, какво става всъщност? Имате хикс на квадрат, имате хикс по хикс, което е хикс на квадрат, имате 9 по 9, което е 81 и тук имате този член тук, който е 18 хикс. Как получихме това 18 хикс? Тук умножихме хикс по 9, за да получим 9 хикс. Тогава умножихме другото 9 по хикс, за да получим още едно 9 хикс и когато ги съберем, естествено получаваме 18 хикс. Най-общо казано, винаги когато трябва да повдигате бином на квадрат, правете го по този начин. Ще го обясня и чрез по-общ пример. Нека кажем, че имаме а плюс б на квадрат, а плюс б на квадрат. Нека ги умножа пак по същия начин, за да може да си придобиете по-ясна представа. Това е равно на а плюс б по а плюс зелено b. Имаме b по b е равно на b на квадрат. Можете да си представите, че това тук би трябвало да е константа. И ако вземете за пример задачата, която току-що решим, това b е нещо като на мястото на 81. Всъщност, нека го направим в следния пример. Нека бъде хикс плюс b на квадрат. И като приемем, че b е константа, b по b дава b на квадрат, b по хикс дава b хикс и после вземаме лилавото хикс. Хикс по b е равно на b хикс и после хикс по хикс е равно на хикс на квадрат. Така. Когато съберем всичко, ни остава просто хикс на квадрат плюс 2b хикс. 2b хикс плюс b на квадрат. Това, което виждате като крайен продукт, когато имаме хикс плюс b на квадрат, е хикс на квадрат плюс два пъти произведението от хикс по b плюс b на квадрат. Следвайки този шаблон или образец, нека направим още няколко примера. Аз ще ги направя по бързия начин. Така, имаме 3х минус 7 на квадрат. Нека си спомним какво ви казах. Не го запомняйте всъщност просто и така. Трябва да знаете смисъл на всичко това. Ако го умножа, а после приложа разпределителното свойство два пъти, знаете, че ще получа същият отговор. Това ще бъде равно на 3х на квадрат плюс 2 пъти по 3х, 2 пъти по 3х, умножено по отрицателно 7. Така, това го знаем, че това е 2 пъти произведението на тези два члена плюс отрицателно 7 на квадрат. И ако използваме правилата за произведението, 3х цялото на квадрат е същото като 9 по хикс на квадрат и това тук ще е 2 по 3, което е 6 по отрицателно 7, което пък прави отрицателно 42 хикс. Тогава отрицателно 7 на квадрат е положително 49. Това беше по бързия начин. И само за да се уверите, че не правя нещо произволно, нека го направим и по бавният начин. Ето тук така 3х минус 7 умножено по 3х минус 7 отрицателно. Отрицателно 7 по отрицателно 7 е положително 49. Така, отрицателно 7 по положително 3х е равно на 21 хикс.
И 3х по отрицателно 7 е отрицателно 21х. 3х по 3х е 9 по х на квадрат. Ще го преместя малко наляво. Така, и сумираме всичко. 9х квадрат минус 2 пъти 21х, което е 42х, плюс 49 накрая. И в действителност получихме същият отговор. Така, нека направим още една по бързият начин. Сега, ако имаме 8х минус 3. Сега, ако имаме, всъщност нека го направя с една променлива повече. Да кажем, че имаме 4х квадрат плюс y и че искаме да повдигнем това на квадрат. Идеята е абсолютно същата. Това ще бъде равно на този член на квадрат, 4х на квадрат цялото, плюс 2 по произведението на двата члена, 2 по 4х на квадрат по y на квадрат, плюс y на квадрат и на още един квадрат. И на какво ще бъде равно това? Това ще бъде равно на 16, нали, все пак 4 на квадрат е 16, по х на квадрат, това е 2 по 2 за степенните показатели. Тоест е х на четвърта степен и после имаме плюс 2 пъти по 8 по 1, което е 8х на квадрат, y на квадрат и след това y на квадрат е y на четвърта степен. Сега, до тук се занимавахме с повдигане на бином на квадрат. И следващият пример, който искам да ви покажа е когато пресмятаме произведение от сума и разлика. Това се получава доста спретнато. Така, ще направя един доста общ пример за вас. Нека направим а плюс б по а минус б. И така, на какво ще бъде равно това? Това ще бъде равно на а по а умножено по а. Нека всъщност направя тези с различни цветове, така че става а минус б, точно така. Нека, за да е по-отличително. Така че това ще стане жълто а умножено по лилаво а, плюс, всъщност трябваше да кажа минус жълто а умножено. И после ще имаме жълтото б, така че плюс жълтото б умножено по лилавото а. Аз просто умножавам всеки член по всеки член, което се нарича почленно умножение и накрая имам минус b, минус жълтото b, ето тук, и оттам идва минусът, минус жълтото b, умножено по пурпурно b. И на какво ще бъде равно това? Това ще бъде равно на а на квадрат, после имаме минус аб, а това можем да презапишем като плюс аб, и след това имаме минус b на квадрат. Тези тук в средата се унищожават взаимно, минус ab плюс ab, така че на вас просто ви остава а на квадрат минус b на квадрат, което наистина е изпипан резултат, защото той реално упростява нещата. И така, нека използваме това знание и да направим няколко умножения. Да кажем, че имаме 2х минус 1 умножено по 2х плюс 1. Добре, това е същото нещо. Всъщност това е 2х плюс 1, можете да го възприемате като, ако си искате, а плюс b, и това 2х минус 1 можете да го разглеждате като а минус b. Това е 2х е онова а тази единица представлява в случая b. Това е равно на b. Това е, което решихме точно преди малко. Просто използваме този шаблон или образец или пример или както искате го наричайте, така че на какво ще бъде равно това? Това ще бъде равно на а на квадрат, т.е. 2х на квадрат минус b на квадрат, т.е. минус 1 на квадрат. 2х на квадрат е 4 по х на квадрат. 1 на квадрат си е просто 1, т.е. имаме минус 1. И накрая получихме 4х квадрат минус 1. Нека да правим още един такъв пример, само за да потвърдим, че сме схванали същността на правилото така. Само че този път ще се фокусирам върху умножението. Нека имаме 5а минус 2b и ще го умножа по 5а плюс 2b. И запомнете, това се отнася само за случаите, когато имаме произведение от сбор или разлика. Това е единственият случай, когато може да се използва това правило. И аз ви казах защо. Ако някога имате съмнение, просто ги умножете почленно, което ще ви отнеме малко повече време, но ще видите, че членовете се умножават взаимно, а и можете да умножавате почленно при всяко умножение на двучлени. Видяхте това по-рано във видеото, когато ние правихме умножение, за да намирате квадрати на двучлени. Така че това ще бъде, ако използваме вече примера, това ще е 5а на квадрат минус 2b на квадрат, което пък е равно на 25а на квадрат минус 4b на квадрат. И добре, ще оставим нещата за сега по този начин и ще се срещнем в следващото видео.